Там също имаме една секция над 20%. При положение, че сам стигна Бен Хили. Но от тук нататък няма да... Дел Торо. Той не може. Това не е тактика. Просто е нямал нази. Много хладнокръвно поведение на мексиканеца. Виждаме, че наистина остави всичко за последното изкачване, знаейки, че там е достатъчно силен, за да изконтролира. Лидзари ще опита и той да се закачи. Тобиас Халът Йоханесен и Джулио Чиконе. Това са състезателите, които... Атаката преди малко ще му струва скъпо на Пелидзари. Джоргенсън срещу Исак Дел Торо. И вчера имаше такова впечатление, че всъщност те са двамата най-силни за генералното класиране. Тук някъде състезателите ще се отклонят от трасето, което използвахме до сега, за да се насочим вече и към финала. Пелидзари гледа назад. Най-силния в Тирено Адриатико. Оставен сам.